Всъщност многото сигнали са от тази нощ, но тази баржа, която е в Дунава от страната на румънския бряг, е акостирана може би преди 2 седмици. Ние видяхме миналата седмица, че има някакво задимяване над нея, но това за нас всъщност разбрахме, че има някакъв проблем, който се надявахме, че няма да се увеличи. И тази нощ Руси наистина като че се вдигна цялото, хората им мирише, включително и на мен, разбира се, не живея далече от Дунава, няма как да не го усети човек. Дължеше се на вятъра, който се обърна явно от север-северозапад и донесе дима, който е от тлеенето на въглищата, натоварени на баржата. Действително, това тлеене започна преди, в четвъртък го видяхме, но нямаше взети мерки и до сега, доколкото разбирам, няма взети конкретни мерки. Разбрахме, че има някакво гасене от пожарната в Гюргево. В 10 часа днес трябваше да има среща между нашата пожарна и пожарна Гюргево. Не знам какво решение са взели. Определено тази баржа трябва да бъде изтеглена на място, където да не замърсява населените места, защото и от нашата страна, и от страна на Гюргево, предполагам, го имат същия проблем. Замърсяване има. Сега, специално погледнахме, преди малко даже съм разпечатала какво се вижда в нашите станции. Има пик сутринта около 5-6 часа, но не превишава пределно допустимите концентрации. Имайки предвид, че сега нивото е доста доброто и да се каже, този пик няма да се отрази върху човешкото здраве или няма да натовари и цялата концентрация, както се изчислява за през целодневна или както някои от тези замърсители се измерват за цялата година. Сега, само въглищата на баржата ли са проблема, който задими Русе? Ами, вие видяхте, че днеска вече не е само този проблем. Отсреща пак горят стърнища, така че днеска пак града ще бъде в дим. За самия плавателен съд знаете ли нещо? С колко тона въглища е натоварен? Къде е пътувал? Къде е тръгнал? Значи не знам с колко тона е натоварен. Разбрах, че това е румънска баржа, натоварена с сръбски въглища. Това е което знам. Просто нямам и друга информация за това. Правили ли сте срещи с вашите колеги румънски еколози, с които да се разберете да прекратят това палене на стърнища? Значи, аз не, но министър Сандов всъщност имаше 2 срещи и имаше споразумение да не се разрешава паленето на сърнища, но явно не се спазва достатъчно. А от тук насетне какво още се прави по отношение на тази баржа? Имате ли информация? Не, надявам се наистина, защото няма да стане лесно угасяването, надявам се поне да бъде изтеглена отдалечено от населените места. Високите температури ли са вероятен проблем? Да, това е проблема. Самозапалване, така разбрах. Не съм специалист, няма как, но така разбрахме. Благодарим. Трябва ли да идва някаква друга станция, която да прави замерване или вече е локализирано, че това е източника на миризмите от изминалата вечер? Може да има и още някой източник? Значи не е само миналата вечер. При подходящ вятър е носило към града, нали ви казвам, поне последните няколко дни. Това ни е основен източник, но вие знаете, тази нощ имаше и пожари в Русе. В момента с това сухо време започнаха пожарите и ще имаме много проблеми. Граждани вероятно са сигнализирали до вас. Колко сигнала са получили? Значи в министерството, да, извинявам се, че не изчаках, но първото нещо трябва да ви кажа, имаме проблем от миналия четвъртък с зеления ни телефон. Сега надявам се днеска да го разрешим, не че това е важния проблем. Те звънят, ние за това написахме и на 112, звънят и на телефона на министерството. Имаме над 100 сигнала на нашия телефон, а до министерството има десетина сигнала, които са изпратени.